Емили Тротинетката вече тотално обърка самата себе си. Мъж ли е, Жена ли е и тя не знае. С последната си публикация втрещи своите последователи, като сподели, че е станала мюсюлманка, видя информационна агенция Нюз 24. Ислямът това е велика религия, като християнството. Всяка религия си има добри страни и ние трябва да приемем всеки човек, който вярва. Когато си мюсюлманин, няма проблем. Можете да вярвате във вашата велика религия. В ислямската религия има много добри неща, които хвалят Бог Аллах. Обичайте нашият Бог Аллах, написа в описанието Емили. Емили многократно е споделяла, че е свидетелка на Яхова и гордо ходеше всяка седмица на събитията им в София. Не е ясно защо изведнъж е решила да промени вярата си, но стана ясно от коментарите, че нито един от последователите й не я подкрепи в избора си. Ти си едно много-много объркано същество. Това, което пишеш, не е шега работа. Вземи се в ръце. В Исляма не е разрешено да си хомосексуален или транс жена мъж. Направо си закривай профилите. Нямаш право да се подиграваш с религията ми по този начин. Това са само няколко от десетките коментари, които се написаха под публикацията за минути.